Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Ако все още не сте разбрали, имаме ново TikTok видео, така че ако не сте го видяли, може да отидете и да му ударите едно лайкче. Когато това нещо отново удари 100 000, както всяко друго, ще качиме нов TikTok, така че изцяло от вас зависи кога ще има ново TikTok видео. А вие, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Нищо не ви пречи просто да плъзнете леко нагоре и да ударите лайк бутон, така че направете го. Нека изкъртим този лайк бутон и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И още нещо, искам да се извиня, че вчера така внезапно изчезнах по време на стрима. Отново, изгасна ми тока, какво да направя. На вторият ми стрим този месец ми изгасна тока. И сега, отново. И още нещо, което скоро не съм ви напомнял. Новите ми промокодове в OZONBG, а именно HEX SUMMER и HEX PC SUMMER. Ако искате да ползвате отстъпки, просто трябва да ги въведете. А сега, да започваме. Какво е това? Защо? Това май съм го гледал. Айде, въгленчо. Майко ми. Е, това е да си ненормален. Не бих си го причинил. Той не му се виждат и очите даже. Най-черният човек на земята. Ама публиката не... Тигър ли е, пантера ли е, важното е, че е котка. Когато без да искаш, схемите излязат на светло. Я да видим. Нищо друго ми обеща да изпълниш. Какво беше то? Но тигър, матата ми каза да изпее за розовата пантера. Сега, аз искам, аз искам да дебобитам на тебе, кое ти е по-приятно. За розовата пантера или за тигре? За розовата пантера. Това по-ти нали? Е приятно. Да. Добре. Не вярвам. Сега, взими микрофона и това, което ти е най-приятно за розовата пантера, го изпълни по най-артистичен начин. Давай. И сега ще по-чести. О, тигре! Имаш ли пари? Имаш ли пари? Стари бабички! А, не! О, тигре, тигре! Имаш ли пари? Аз ако бях на мястото на... Забравих името. Хубави жени. Емчо ли беше, къв беше, не помня. Това ли е за щях директно да му дам наградата. А този е друг, чакайте. Това е по-старото. А тази песен ти откъде си е чувал? От тигрите. Да. Тигрите да. Ли я пеят тая песен? Не. А ти искаш ли като станеш голям да имаш да станеш тигър? Не. Добре. А какъв ще станеш? Какви въпроси му задава само? Дилър. Чакай сега, това е много странна професия. За първи път чувам дете да иска да стане дилър. И какво означава да си дилър? А така, бъркай си по шансу, давай. Кой е дилър? Станчо е там. Станчо е дилър. Станчо. И искаш да станеш дилър като Станчо? Да. И какво прави Станчо като е дилър? Какви въпроси? Обаче шума на парите. Какъв е шума на парите? Обаче какъв стоунфейс има това дете направо? Чува ли си как шумят парите? Не. Той ти е разказвал? Да. Че обичаш шума на парите. И ти защо искаш да станеш дилър? Щото тате ми каза. Ама значи тати иска да станеш дилър, а не ти. Моля? Да. Това според мен са го пребили след това предаване. Не искам да се стане Батман, но тате иска да иска да стане Батман. Леле, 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 леле. Значи, а на него му е смешно. Ти всъщност искаш да си станеш Батман, а тати те спира от тази една чудесна професия, нали, Батман? Да, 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 направо невероятна професия да си Батман. Да спиш по пещерите с прилепите. Това добре ли е, брат? Ти нормален ли си е? Кво правиш? Кьорав си си. А, не! Съм кьорав, кьорав съм, ама ви май сте слепи! Това е ласа прой срещу мен, ела! Айде, давай! Сега вижте какво ще е времето с Жорето. Жоре, мама! Това от кога не съм го гледал. Давай, добре. Жоре! Добре! Лоудинг, лоудинг! Моя да вали! Моя да не вали! И ето го другия кандидат, който искаше да се състезава с мене, казах му. Анди Булморков. Ще стане Анди Булморков. Да, нали? Нидей. Нидей.
Ето какво се случи, когато освободихме новата пчелна майка на това семейство. Ето тя точно излезна от кутийката. И сега ще видим... Дядо ми се занимава с пчели и знам, че е супер интересно по принцип. Дали пчелите работнички ще я харесат? Да видим. Като гледам, май почнаха да ходят по нея. Един от признаците, че пчеличките я харесват е, когато ето по този начин започнат да я ухажват с хоботчетата си. И вижте как се струпват около нея. А, не е ли малко неприятно за нея? Тя е все още доста плаха, но поне със сигурност новото й семейство я харесва. Съм напълно сигурен, но доколкото знам, тя никога не напуска кошера си. Ако напусне, значи това кошера заминава. Нещо такова, не помня. А, така! Ох, баня! Ох, кеф! А, в принцип боли много! Може да бъде главна и малка. Освен печат на буквата Ч, може да бъде и... Че пълно няня. Тя може да бъде... Това е толкова фалшиво, че няма да коментирам. Важна ли е зодията на едно момче? Не. Ами, да кажем да. Защо да? Еми, защото има гадни зодии. О, вау! Защото това нещо определя човека. Дева. Защо всички съгласен съм, ама за жени. Ами, защото много спорят. Назикам се. Важна ли е зодията на едно момче? Да. Мисля, че не е много важна. А, защо браво, е важна? Браво! И тя не знае. Кое дева? Мен не е важно, защото не зависи всичко от зодията. Има хора от една и съща зодия, които се държат по различен начин, така че. Ами до някаква степен е важно, защото то влияе върху държанието на човека. Да, бе, до някаква степен. Да, не да. Напълно, до някаква степен. То никаква. Важна ли е зодията на едно момче? Това са просто измислици. Защо не? Защото са глупости. А! Това са зодиите. Важна ли е зодията на едно момче? Не. Още браво! Важна ли е зодията на едно момче? Да. Да. Защо? Ако се интересуваш от това, да, иначе не, но понякога зодията наистина съвпада много добре с характера. Не. Важна ли е зодията? Винаги на едно има нещо момче? Различно. Някакъв съвет за как да съм по-добър целувач. А. Сега ще ти ка. Аха, хейка. Глан за да намеря. Аз да си сложа. А не, баба ти. Ще видиш колко е по-добре. Да си сложа глан. Ужас. И ще се чувам по-добре. Само че на малина вкус. На малина вкус. Съмняваме. Така ли правиш? Меси ми е дарба. Аз ти го казвам за тебе. Ти си голям играч. Определяш ли се като играч? Много ясно. Голям играч. Много голям. Тигър. Лъв. Дай ми някакъв съвет за... Най-добрата машина на света. Да видим. Сил 130. С Девон в СССР. А, така. Гледаш го отвънка. Красота. Гледаш го отвътре. Красота. Прелест. Мотора му 8 цилиндров, 6 литра. Само в един цилиндър има повече мощност, отколкото в едно E60. Както всяка съветска машина може да ходи навсякъде, но не и на пътя. Носи всичко навсякъде. Ако му изтича маслото, една плюнка е достатъчно да го смажеш. Чудиш се дали можеш да го тунинговаш. Разбира се. Как така се чудиш? Как така се чудиш? Колко време ви дига от 0 до 100 за около 2-3 работни дни? Най-добрата машина. Най-добрата машина. Два патрона. Да, Фияно, виждам жена ти. Как така жена ми? Ооо! Жена ти с някакъв мъж? Как така бе? Аз мъж. Саша е застрелян, нали? Ай, фокус бе! Олеле! Олеле! Замина! Май се цели в нея! Ах, тая мърша проклета! Седа тука 6 месеца, а тя там се праска с някакъв. Ще й пръсне мозъка на тая пача! Давай! Знаеш какво? Ще ти дам два патрона. Единия да удариш жена ми в главата, а другия да удариш мухлюто в оная работа. Ако успееш, ти го подарявам. Давай! Според мен няма цели нито едното, ама да видим. Ай да ти кажа, и с един куршум ще се оправя. Добре! Точно това исках да чуя, браво! Абе, спасителката е някаква мега яка. Значи планът ми е да й привлека внимание, тук се правя, че се давя. С телефона? Ще се получи, да знаеш. Извинявай. Никаква реакция. Ще пробвам на другия плаш, братле. Най-добре. Ще слава долу, това направя на салата, бе.
Кво ми се репчиш, бе? Наркоман долен. Аре, късай, бе. Друга. Мале, тия хора са издухали от всякъде. Еш, еш, еш. Катери се! Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Леле, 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 големия Спайдърмен. Ей, ще ти пръсна черепа, бе. Букук. Мале, той ако падна там по гръб направо... Наркоман долен. Аз съм наркоман. Ти си пълна пияница, бе, брача. Ти си пропаднал тотално. Ще падне си раздупиш главата, бе. И се продължава той се за Спайдърмен. Някъде да се хване. Как го гони с към? Добре, иди най-се, обади ми се. Късай. Дай си ръката, дай, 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 дай. Ето, ето, ето. Мамо, ти си изтрескал, брачо. Моля, парламента ми е даскал. Моля ли, господин Пълнов, прави ли забележка? Господин Пълнов! Господин Пълнов! Прави ли забележка? Напомня ви да спазвате правилник. И ви отдясно ви качите. Алле, майко, как си говори в парламента? Ева! Ако трябва да избирам между Меси и Роналдо, не бих избрал нито един от двамата. Избирам бизнесмен. Той сигурно, защото ще има повече пари от тях. Най-големият ми страх е да не остана сама. Не защото няма кой да ме вземе, защото няма кой аз да взема. Кой там ще бъде, кой там ами без коментар какви хора се срещат. До тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции. Не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.